Така, този профил нарочно съм го направил с кръстата форма. Отваря като консерва, разрязва на 4 дупката, в която влезе, и отваря и стрелата минава без тялото да оказва съпротивление. Тук експериментираме и лък с обикновен лък, усилен с сухожилие. Сега е пробата му. Малко рефлексна форма му придадах. Има 2 мм сухожилия сложени тук. Ето, те се виждат. Сега да, кадър си.